Напускаме поредната си къщичка. Вероятно предпоследната или предпредпоследната или предпредпоследната или някоя от всичките хиляди. Казваме чао на Гили. Чао, Гили. То ви запусна. Отиваме да кажем чао. Гостоприемните ни. Бай! И им благодарим и се отправяме към пристанището, където трябва да свалим лодка. Банксал, Неленба! Вече сме на публичния транспорт за банка. Тъпкахме се. Дядовата ръкавичка. И така, уважаеми приятели на приключенията, спорта и влажните пространства, българин капел пристигне на остров Лумбак. Чакаме тук сега някакъв бус. Голяма схема се оказа. Като всяко едно подобаващо пристанище беше пълно с някакви ужасни хора, които се опитват да ти предлагат неща, които изобщо нямаш нужда. В крайна сметка, с малко хорене, пот и преговори, се озовахме в Сенгиги, което е добра отправна точка, защото може да си хванем Public Bus до летището обаче. И оттам ще трябва пак да се оправим по някакъв начин до Кута. Просто е, че се движим само 12:30, така че сме доста напред с графика. Борислава ти да тараше ония магазин е там нещо. И така, следващото включване ще е някъде от там на юг. Днес си взехме мотор и решихме да обиколим плажовете. Пълно е с плажове тук. И както се вижда, са безлюдни. Голяма пясъчница, без туристи. Усеща се дивотията все още. И имаш усещането, че си на почти на безлюден остров. Много е различно от
Вали от Гили, където има много туристи. Coconut Wow. Thank you. Big coconut. Да видим. Много е и е пълен с мляко. Есен кака. Ще ма даде. Вечеря ще прекараме ето така. В легнало положение. Това е нашата VIP маса, на която направо сме си полегнали. Хори вече пие бира. И ни е хубаво.